Здравейте хора, как сте? Днеска сме решили да направим една пенци. От телешко и свинско месо. Май беше обратно, това беше. Да, това свинско и това телешко. Това е телешкото, да. Колко килограма телешко имаме? Телешко. Телешкото е там? Два, имаме 2 килограма. И още 2? И това имаме 4,27. Не, 2,27. 4 кг и половина свинско и 4 кг телешко. Имаме 4 кг и половина свинско, ето го, което ще смелим. И 4 кг телешко. Което няма да смелим. Което е готово смляно. Него ще го използваме директно. Хайде да подготвим машината за мелене. Тя вече е готова. Само да споменем, телешкото е 18 пан. Това е 11. Общо? Общо е около 30 панда. 30 панда ще ни струват 8 кг и половина наденици. Колко идва на килограм? 3 панда и 50 на килограм ще струват, когато са готови. Хайде започваме. Остава да я смесим с телешката, да сложим подправките и е по... Да сложим в черва, да. И в кутията. Какво ще използваме? Кутията. В какво ще сложим? В черва. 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 И ще после къде ще ги сушиме? В тази кутия, където има тази сушиме. И някакви пръчки с... Миналата седмица там сушихме пуешко месо и свинско. И свинско месо, да. Сега да вадим подправките и да ги смесим. Да. Смляхме свинската кайма. Тук имаме телешка. Готова телешка. Да. Значи, това е кимион. Слагаме кимион. Това е чемпер, чемпер и чубрица. Това са типично български подправки. Да. Ще използваме тях за каймата. По колко ще слагаме? Не знам. Колко сложим? Все много. Да. Все малко. Смелихме месото, това са ни подправките, червен пепер, кимион, чубица, червен пепер и нещо се. Ще ги смесиме и ще ги сложим на месото. Я ги смеси. Това жълтото е полска подправка. Да. Другите са български. Леко, леко, ей, напълни къщата. Така с пръстите отгоре. Идеално е. Смляхме месото и сложихме и подправки също. Сега ще оставим за 24 часа да отрежи. Да отрежи да си поеме подправките. Да. И по-бързо да става, че тази... Много тихо говориш, никой не те чу. По-бързо да стане, че тая сушилня чака. Сушилната чака. Айде. До утре. Чао, чао, до утре. Чао. 24 часа по-късно. Здравейте отново след 24 часа. Вене, там в тази тенджера какво има? Месото. Я да го видим. Това е каймата от вчера. Да. Тук защо е русово? Там е повече свинско месо. Каква кайба сложихме вчера? Свинска и телешка. А това какво е? Черво. Черво? Нанизали сме червото на... Фуниката. На фуниката. Започваме да пълнеме... Сега. Наденици. Старт. Готови сме. Надениците са в... червата.
оставете ги сложено в сушилнята. Миналата седмица тази сушилня я използвахме за путешкото и... Пуешко и свинско сушихме. Я да я отвърля да видим. Ето е сушилната, има вентилатор, има регулатор. И вътре има три места, на които ще закачим вулканката. Да, ами, ще държат по... Айде слагаме вулканката и другата седмица ще се видим, когато е готова. Да. Една седмица стига ли да съхне? Не знам. Стига и. Другата седмица ще се видим като подрежем парче и я пробваме на вкус. Айде чао за сега до събота. Да. Днеска е неделя. Следващата събота ще ги пробваме. Чао, чао. Здравейте отново след една седмица. Какво стана през тази седмица? Тази. Да. Пушиха се. Изсушихме наденеците. Да отворим да видим какво стана с тях. Я отвори да видим сушилната. Регулатора. Оха. Това ще бъде вкусно. Я извади няколко да покажем как са. Я? Оха, типични български луканки. Да. Я още малко. Ей. О, идеални са. Идеални са и на консистенция, изсъхнали са перфектно. Сега остава да нарежем няколко и да видим как са и на вкус. Да опитаме на вкус. Първо ще я срежем наполовина. Да. После пак ще използваме електрическия нож. Давай, да нарежем на парченца. Давай. И чудесно се режи. О, добре изглежда. Я да видим резултата от заре. Малко път. О, добре. На две. Капките на две да видим. Как са на две? Идеални са. О, идеални са. Давай цялото парче нарежи. Вкусно. Нарежи го цялото. Как е, вкусни ли са? Mm-hmm. Как е резултата? Доволни ли сме? Да. Като цяло, ето ги. Ето ги луканките. Ето и нарязани. И малко вино. Кажи на здраве тогава на хората и да приключваме. На здраве. На здраве и... Това беше... Казахме ли, че това са луканките, които го правим за... специално за карантината през... по време на коронавируса? Аз не мога да кажа. Ако стане така да сме под карантина, ще използваме тия луканки. Кой ще ги нарезва? Ти ще ги режеш с електрическата машина. Айде, на здраве и чао! Чао! Чао!